Здравейте, хора, аз съм Чефо. Вие сте с Активно без граници по Код Хелт ТВ. В днешния епизод дойде големия момент, в който ние ще се потопим в ледените води на Витоша, които са зад мен, заедно с моя приятел и гуру в Wim Hof метода Киро. Киро, ще направим ли нещо преди да се потопим? Ще ти покажа едно упражнение, което ти си виждал, което ние наричаме конска поза. Това е за, да, и това е за стопляне. Това е за стопляне. Крайно за време беше. Айде, да. Айде да се сгреме. Че от самото дишане малко се охладих, трябва да ти кажа. Охлаждаш се, особено като го правиш навънка и на студена температура. Така, разтваряме краката, леко разширяваме пръстите на ходилата, да, и правим едно приклякане, което да е средно трудно. Не искаме да е прекалено трудно, не искаме да е прекалено лесно. И от тук има най-различни вариации, аз ще ти покажа една от тях. Усухваме, усещаме как се загряваме и приклекни малко, да ти стане леко трудно, защото ти си здрав все пак. Ще ти покажа предизвикателството, което те очаква след потапянето. Защото не е идеята просто да се потопим и да го издържим, а да излеземе в едно много добро състояние на тялото и на ума. Ще заставаме на един крак и другия го поставяме вътре в хълбука и повдигаме ръцете. И това ме караш точно на мост да го правя, така ли? Че няма да е интересно. Следващото предизвикателство е нещо, което съчетава вече баланса със силата. Добре. Това е в йогата се нарича тази поза гарван. Сега ще ти го покажа как изглежда. Да видим дали ще успееш сега да го направиш с мене. Поставяме ръцете на земята и поставяме колената на лактите. Да, чувал съм го. И се опитваме да запазим баланс, като единствения ни допир до земята с ръцете. Да. Ето, изглежда по този начин. Поставяме ръцете. И отново го правим това на мост. Правим го на мост и то тук е много неравно. Сняг, меко, много е особено. И повдигаме краката. Наистина беше доста предизвикателно с тебе, но това е едно от нещата, ти знаеш и с излагането на студ, как си започна с душовете в началото. Винаги в началото има един момент на шок, обаче тук ако дойш следващата, по-следващата седмица, още един-два пъти, нещата се случат по доста по-добър начин. Може би ако аз бях помислил малко повече по казуса, щях да успея. Като че ли много не ми се мисля, айде не мога. То това е, че не мога. В момента енергията на тялото ми отива според мен повече да се стопли.